10 стотинки. Да, но ще къде продават за дъвки за 10 стотинки? О, това е чошката от магазинарата. Не. Снимаш ли? Да бе, през цялото време. По цяло време са. Не, на мама, а по-ще ходи да взема един дюнер. Донер кебаб. Донер кебаб, значи, озго. Снимай. Вижда се чернилка на телефона ти. Какво? Вижда се чернилка. От тук изглежда, че просто цъкаш на чернилка. Мамо, може ли да ми добавиш малко време? Да го включиш за малко. 1 час. Никой не може да знае кой съм, нищо, че съм сниман на огледалото. Брани, докажи, че съм гледал 1 час. Да, Девид е гледал точно 59 минути. Пред Ларгото. Мама дава. А ти колко време? Гледал ли си времето на телефон ти? Да, нямам Wi-Fi, затова просто правя видеа. Иначе щях да цъкам през цялото време. Нали? Докато не свърши 1 час. POV, какво правя в последната минута? Давай. Виж, това е фалшиво. Тук пише час и 8, а наистина е 59. Риския контрол е баста пак. Нали? Не бе, брои се когато си на скрина. Да, нали? На целия скрин. На другото не се брои на скрина. А другото е само за програмите. А другото, ако на родителския стоиш е така 1 час, ще ти се брои. Ако на другото стоиш 5 години, е така, няма се брои. Нали? Що хората звучат еднакво. Имам notification за YouTube! Защо е? Notifications. Никой не може да види. Вижте на скрина, никой не може да ме види. Искам да ти покажа моя акаунт на Geometry Dash. Гледай, никой не може да ме види. Виж. Виж. YouTube David Bosch. Чакай, йо! Фейкнал съм го. Що го издаде? Какво? Какво съм издал? Да, че е фейкнато, хората ще си помислят, че е истинско. Ти няма снимаш това в YouTube. Да, ще го изпратя. Бро, айде видиме. Нищо не вижда. Нивата ми. Още не. Имам 1 дислайк. Имаме ли коментари? Нямаме. No spam, not harass, not false inappropriate, do not... Do spam. Аз виждам do spam. Do spam. Къде е коментар? This level is so good. I'm My out for... first level. 100 likes. Сега ще опитам друго ниво да изпратам. Виж! Сега, искам да ти покажа какво ниво искам да изпратам. Не бе, аз знам как. Лайкни си видеото и ще получиш 0 лайка. Да. Къде по-е от това? Тук са нивата. Нищо не се вижда. Ти да от това. Чин са. Какво ниво да е? Според теб, какво искаш да е това? Искам да го видя. Без музика. The Tower обаче full version. Малко повече има. Това е The Tower. Брат, буквално гледам от твоя телефон и има малко лаг. Бро! Телефонът е много по-добре от твоя, бе. Бро. Та е също. Какво? Виж колко имаш. Някой ти го махна. Аз си лайкнах. Искам да изпратя ново ниво. Ето това ниво. Изпрати... Да, Bloodpath. Това е Bloodpath, но easier. Не, това си е същия Bloodpath, бе, what the fuck. Не, махнал съм много от затрудненията. Това е същия Bloodpath. Не! Същия е. Знаеш, че не. Shut the fuck up, bitch. Да, знам защо не е същия. Дай ми го. Ще опитам. Ето, не е на игнор. Йо! Така можеш да правиш фейкнато видео. Нали? Ти тук що ка идеята на видеото да е, бро.